Здравейте, аз съм доктор Румяна Маринова, стоматолог, специалист-ортодонт с 20 годишен опит в областта на ортодонтията. Днес ще поговорим за NMN и по-конкретно за NMN пастата за зъби на Alpha Life Sciences. NMN е молекула, която естествено се съдържа в човешкото тяло и участва активно в процесите на отделяне на енергия в клетката. Тя е прекурсор на NAD, който участва активно във възстановителните процеси на клетката. Устната кухина и по-конкретно устната лигавица е много активна среда. Тя много бързо се възстановява, клетките много бързо се делят и имат нужда от много енергия. Пастата за зъби на Alpha Life Sciences, NMN, се различава точно с тази активна съставка, NMN, която е прекурсор на NAD и оказва влияние върху по-доброто отделяне на енергия в клетките и оттам по-бързото им възстановяване и по-здрава устна лигавица. Така че тя не само почиства и освежава, но има и влияние върху здравината на венците и на устната лигавица.